Сега ще ви покажем едно обикновено сутрешно събуждане след дискотека. Бегай! Какво бе? Я? Да. Кай удръж толкова силно? Ти луд ли си, бе? Кой е луд, бе? Ай, играе, бе. Ти два пъти. Ти два пъти. Няма нищо. Вика, бе, че с тебе. Чак само се върна. Ма се правите, че нищо не става. Ти па свали малко така телефона да не вижда, че снимаш. Добре, бе. Чакай така. Снимаш ли? Чакай малко.